ти си пораснал! Радвам се! Аз вчера помислех, че си умрял. Дик! Кой си, бе? Лодката убия, бе! Ей! Лодката убия! Вчера... Кой си, бе? Махай се от тука! Защо уби Дик? Мръсник долен, педерас долен, пребан долен келеш! Защо уби Дик? О, не! О, не! Не, махай се! Не ме убивай! Не ме убивай! Не искам да ме убиваш като Дик! Защо ме уби? Дик! Спанч Боб ти каза, нали? Спанч Боб! Да ви е харесал и този клип, абонирайте за мене, сабскрайбвайте, отгоре пак ще има едно долу. Това е Селер от БГ, сабскрайбвайте се за мене и за него, очаквайте все нови клипове и така, отгоре ще има едно балонче в сабскрайб и така. Окей, от мен е Дани, от мен е Дотрол от БГ, чао! Абе къв си ти, бе, махай се от къме, загрозяваш ми гледката! Ciao!